Здравейте хора, аз съм Джоани и днес ще игра на The Escape. Аз няма да взимам нищо, защото преди май съм го играл този мап. Така да видим сега. Гадост. The Escape, гадост. Добре, минахме пари лево. Той е много погаден. Много ме страх да не падна. Yes! Скоро за сега го минаваме. Военно яко. Това ли беше? Хората сигурно ще бъда за сега от тези мапове. Не забравяйте да лайкнете клипа, да се абонирате, ако ви харесвам. И това ще от този клип. И чао!